Реформаторският блок може и трябва да бъде център на обединение на десницата. Това обяви Петър Москов след заседание на Националния координационен съвет на Реформаторския блок. Москов изрази съжаление по повод изказването на Радан Кънев, че блокът е килера на ГЕРБ. И му напомни, че когато десницата не е единна, винаги се случва едно и също нещо. БСП и ДПС се връщат на власт. Вие чухте посланието, което дойде от Конгреса на Реформаторския блок. А то е за единни действия на десницата. А в следващия парламент, в който така, нямаме съмнение, че Реформаторския блок ще бъде част от него, в резолюцията, която Конгреса гласува, ръководните органи на блока получиха мандат от Конгреса да работят за формиране на дясноцентристко мнозинство в парламента с преимуществени партньори, партиите, членове на Европейската народна партия. Това е целта на блока, да има дясноцентристко мнозинство в следващия парламент. Москов обяви, че няма притеснение от проверката, която служебният здравен министър Илко Семерджиев стартира на обществената поръчка за ваксините. Сега ние сме направили нужното, че до края на април има осигурени всички видове ваксини от имунизационния календар на България. Следващата поръчка трябва да бъде пусната. Ако има виждане в правителството, че може без такава поръчка или че може без ваксини, разбира се, това са въпроси не към мен вече. Във вторник се проведе първото заседание на Националния координационен съвет на Реформаторския блок. Един от новите управленски органи на коалицията, които бяха създадени на Конгреса на реформаторите в събота. Националният координационен съвет ще взима стратегически решения за развитието на блока. Оперативният орган пък ще бъде политическият съвет. Негов говорител ще бъде Петър Москов. Членовете на политическия съвет, които са 17, бяха избрани от координационния център във вторник. До две седмици пък ще е ясна програмата и водачите на листите на блока за предсрочния вод.